може би след един месец ще приключи проекта по речна информационна система за река Дунав. С това ние ще сме изпълнили пълния ангажимент за покритие на река Дунав и цялото протежение от север до юг на Българското Черноморие. За всичката необходима сигнализация, телекомуникация и радиолокационни съоръжения. Благодаря на всички колеги, пожелавам успех на тези, които ще работят. Най-хубавото на системата, че тя е интегрирана, тя позволява достъп на много други държавни институции и органи да бъдат привързани към тази система, да ползват информацията. Съвместно ще се работи заедно с Министерството на отбраната, с Българския флот, както и вече имаме от предната седмица по разпореждане на министър-председателя осъществена вече реална комуникация между органите на митниците, на ГДБОВ и, разбира се, ако има необходимост, ще продължим в тази посока, за да осъществим необходимата превенция на контрабандата и нелегалния трафик. Благодаря и на ръководството на пристанище Варна, че успяха вече от няколко седмици функционира зоната за свободен достъп. Надявам се гражданите да го оценят съвместно с усилията на кмета господин Портних. Пожелавам ви наистина да лятото да го изкарате в добро настроение. Благодаря ви, господин министър.